ще ме спаси. Тогава чуха снежен глас: хей, ти утихни. Гласа на моя мили спас, той ще ме спаси. Не бой се, аз до тебе съм и ще те спася. Не бой се, аз до тебе съм, теб ще укрепя. Страха от тебе премахни, твоя Бог до теб стои. Не бой се, аз до тебе съм, теб ще укрепя. Не бой се, аз до тебе съм и ще те спася. Не бой се, аз до тебе съм, теб ще утеша. Страха от тебе премахни, твоя Бог до теб стои. Не бой се, аз до тебе съм, теб ще укрепя. Буря силна в живота ми, ах, се появи. Иска тя мен да ме сломи, Боже мой, ти помогни. Тогава чуха снежен глас: хей, ти утихни. Гласа на моя мили спас, той ще ме спаси. Тогава чуха снежен глас: хей, ти утихни. Гласа на моя мили спас, той ще ме спаси. Не бой се, аз до тебе съм и ще те спася. Не бой се, аз до тебе съм, теб ще укрепя. Страха от тебе премахни, твоя Бог до теб стои. Не бой се, аз до тебе съм, теб ще укрепя. Не бой се, аз до тебе съм и ще те спася. Не бой се, аз до тебе съм, теб ще утеша. Страха от тебе премахни, твоя Бог до теб стои. Не бой се, аз до тебе съм, теб ще укрепя. Не бой се, аз до тебе съм, ще те спася. Страха от тебе премахни, не бой се, аз до тебе съм, твоя Бог до теб стои. Пак отново наранен, отново наскърбен и предаден. Опитвам се да бъда като теб, татко, татко. Пак отново наранен съм в хората и наскърбен и предаден. Опитвам се да бъда като тебе, татко, татко. Научи ме да обичам като тебе, научи ме да прощавам като тебе. Признавам аз, че много ми е трудно, татко, татко. Научи ме да обичам като тебе,
Научи ме да прощавам като тебе. Признавам аз, че много ми е трудно. Татко, татко, че ти може. Че ти може. Вярвам, че ти може. Ако се чудиш ти дали да простиш на ближния си, добре си помисли колко много неща простил съм ти и прощавам ти. Ако се чудиш ти дали да простиш на ближния си, добре си помисли колко много неща простил съм ти и прощавам ти. Научи ме да обичам като тебе, научи ме да прощавам като тебе. Признавам аз, че много ми е трудно, татко. Научи ме да обичам като тебе, научи ме да прощавам като тебе. Признавам аз, че много ми е трудно, татко. Че ти може. Че ти може. За къде? Че ти може. Явно направете място жена му. Научи ме да обичам като тебе, научи ме да прощавам като тебе. Признавам аз, че много ми е трудно, татко, татко. Научи ме да обичам като тебе, научи ме да прощавам като тебе. Признавам аз, че много ми е трудно, татко, татко. Научи ни, татко, да обичаме като тебе. Гледайте, качете се на малкото подиум. Уважаеми дами и господа, приятно ми е да ви приветствам с добре дошли в ритуална зала при Ядица. Уважаеми младоженци, вие пристъпихте прага на тази зала, за да потвърдите съгласието си да създадете семейство. Необходимо е пред мен, като представител на изпълнителната власт и в присъствието на вашите свидетели, да потвърдите вашето съгласие. Знаейки, че според Семейният кодекс на Република България, бракът е доброволен и равноправен съюз между мъж и жена.
Той се изгражда на основата на взаимно уважение, общи грижи за семейството, равенство, разбирателство и вярност. Всеки съпруг има свобода на развитие на личността, право на избор и упражняване на професия. Съпрузите живеят заедно, освен ако важни причини не налагат те да живеят по-отделно. Знайки това, вие, госпожица Жана Совкова Иванова, съгласни сте да сключите граждански брак с Благой Атанасов Нотев? Да. Вие, Благой Атанасов Нотев, съгласни сте да вземете за своя съпруга Жана Совкова Иванова? Да. В изпълнение на взаимното ви желание е изготвен акт за сключване на граждански брак, който моля вие, след вас и вашите свидетели да го подпишете. Заповядайте първо булката от тази страна. Заповядайте. Вие сте тук. Булката само към една усмивка. Да, супер. Младоженица, заповядайте. Вие сте тук. Само усмивка към една. Да. Браво. Комата, моля, заповядайте. Вие сте тук. Комата само една усмивка, така към мен. Браво. И кома, заповядайте, господине. Една усмивка, браво. Съгласно закона и обичая и от името на кмета на град София обявявам гражданския брак между Жана Совкова Иванова и Благой Атанасов Нотев за сключен. Брачна поцелуйка. Браво. Пръстен се дава за обич, за вярност, за вечност. Пръстенът символизира вашата безкрайна обич и любов. И нека тя да няма край и да бъде вечна. Вземете пръстена, господине, обърнете се един към друг и повтаряте след мен. Сърцето ми теб избра за моя съпруга. Сърцето ми теб избра за моя съпруга. Да бъдем заедно Да един бъдем до заедно друг. един до друг. Любов и нежност ти дарявам. Любов и нежност ти дарявам. Бъди до мен и във Бъди до мен всеки следващ И ден. във всеки следващ ден. Поставете пръстена. Е така са. Сега сте вие. Взимам те за мой съпруг, Взимам те за мой съпруг, за да не забравям, че това е любов. забравям, че това е любов. Взимам те за мой съпруг, Взимам те за мой съпруг, да живея с топлината на сърцето да ти живея с топлината на сърцето и винаги да го наричам свой дом. и винаги да го наричам свой дом. Поставете пръстена. Е така само. Във вашият съвместен живот ще имате поводи за много настраници. Но нека тази топли сърцата ви до дълбоки старини. Вдигнете тост стенливо вино за вашата чиста и искрена любов. На здраве! На здраве! Чукнете се и подълно. Е така само. От този момент сте съпруга и съпруг с всички права и задължения, проистичащи от законите и от моралните норми, утвърдени в нашата страна. От днес поемат по своя път съвместните ви дни. Очаква ви общият ви дом. Стоплете го с обич и нежност. Запазете го от лоши думи и мълчаливо равнодушие. И нека в него винаги да има топлина и уют, тихи и спокойни вечери. Човек е истински щастлив само когато има любов да го окрилява, дом да го приютява и деца
то смислят живота му. Уважаеми кумове, вие сте законните свидетели на това бракосъчетание. Занапред бъдете и участници в други важни събития на новото семейство. Бъдете добри приятели, ако се наложи, и добри съветници. Мило семейство, бъдете искрени и чисти в отношенията и своето семейство озарете с любов, не светла и лъчиста. Преодолявайте заедно трудностите, споделите заедно радостите. Обичайте се с цялото си очарование. Семейство, ноте ви, изберете да бъдете щастливи. На вас, госпожо, предавам първият семейен документ с пожелание да запазите мирът, топлината, спокойствието и любовта на вашия дом. Заповядайте и честито. А вие, господине, бъдете нейна опора. Честито, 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 честито на всички. Весел празник. Първо вие ги поздравете. Всичко най-добро. Вижте към мене всичките юсти. Браво. Браво. Давай на това. Така застойте всичките да мога да штракнем. Така всичките и усмивки към нас. Айде колежката. Супер. Едно на здравето, само за секунда и така, За любовта ти, която показваш всеки ден към мен. За милостта ти, която показваш всеки ден към мен. Благодаря ти. Благодаря ти. Благодаря ти. Благодаря ти за любовта ти, която Да мога да се спотне. Честита сватба, скъпи Жана и Благой. Пожелаваме много любов. Вашата прекрасна любов и сила. малко по-силно. И да доживеете и внуци да имате и голяма фамилия. Да.
Само тебе. За любовта ти, която показваш всеки ден към мен. За милостта ти, която показваш всеки ден към мен. За любовта ти, която показваш всеки ден към мен. За милостта ти, която показваш всеки ден към мен. Нагадва сте като дал. Благодаря. Този ден наистина Бог да бъде с вас, Бог да ви закрива и Бог да изпълни наистина всяка на ваше желание. Да бъдете винаги щастливи и весели. Дадохте големи обещания, нали? Че ще бъдете до край заедно, ще се помагате в трудности, нали така? Дадохте обещания, както ще давате сега обещания, но вижте, когато давам обещания, да ги дам на Бога. Защото Бог ще ни дава сили да избавиме от всяка една трудност. Без Него нищо не може да направим. Без Него нищо не може да правим. Но с Него, казва, и през огън да минеш, през вода да минеш, през каквото да минаваш, Бог, когато е с теб, ти ще оцелеш. Амин. Сега пастор Девлин ще ви каже някои неща, той е хубав, нещата, които ще ви благославя, ще ви пита и трябва да имате как да му отговаряте. Благодаря ви, че имам тази възможност да се побърна между вас тази вечер. Аз ценя това дело, което вие сте решили да сторите в този свят. Най-доброто дело, което ценя, е точно това. Човекът да живее в мир, разбирателство и единство. Извън Божието присъствие обаче няма този мир, няма това благоволение. Придобивката на красотата, която притежавате,
съвършени, че Бог отново няма да забрави за вас. Той ще се спомня за обещанието, което да дава. Винаги Бог е Бог на реда и дисциплината. Бог никога не заспива, нито пък задрямва. Той винаги е в съзнание, е в авторитет и респект да върши това, което е съчетал и положил в своя план. Днес обаче вие сте в Неговия план. Днес обаче вие изпълните една Негова воля. Волята, в която трябва да живеете в единство, единомислие и разбирателство. Да живеете според Неговата воля, тъй като Бог е благоволил мъжът и жената да бъдат в един дух, да бъдат една неразделна част пред Неговото лице. Макар че Господ Бог е създал човекът първо, по своя образ и подобие. Години наред този човек, наречен Адам, е живял извън онова благоволение, т.е. живял е като че ли в недостатък в своята си радост. Нямаше я тази пълнота на радостта, макар че имаше животни, когато да обитава и да споделя, разбира се, и с Бога, но пак не му беше достатъчно. До деня часа, като Господ Бог не е погледнал от небето и не е познал сърцето на Адам, че той се нуждае от една единствена, която може да го съчувства, да го разбере и да споделя неговата радост, благост и страдание. И това беше жената, онази жена, която зарадва сърцето на Адам, защото Бог погледна от небето и разбра обаче, че Адам се зарадва, като я погледна. И като я погледна, той каза, това, че вече е плът от плътта ми и кост от костта ми. Затова каза мъжът и жената. Това обаче добре е, че неговото потомство, макар че е съгрешило, има една отворена врата, която Господ Бог е отворил, и това е Исус Христос. Макар че по-късно Адам и Ева са попаднали под ударите на греха. Благодаря на моя Бог тази вечер, че съм помежду вас. Наистина, ако Бог погледне в сърцето ви, ще се радостува за мен, че ви обичам. Вие сте част от моите рода, част от кръвта ми и част от плътта ми. Този младеж, който реши днес да включи граждански брак, е внук на моя брат. А що е брат ми, това самия аз. Дано радостта ви да бъде и на вас пълна в Господа. Да видите и да познаете тези прекрасни младежи, че днес е денят на техното щастие, на техното съединение. И Господ Бог обаче създаде човека по своя образ и подобие и го преведе в Едемската градина. И когато видя и разбра, че Адам не е достатъчно удовлетворен, тогава си каза, ще му създам жена. И преведе, брат Мето, преведе, направи жената от реброто на Адам, като го приспа. Знае обаче, приятелю мой, сине мой, може да ти кажа, сине мой, Бог видя и ти взе от твоето ребро част от твоето тяло и направи тази жена, която днес е послушна и се слуша в твоите зове. Твоят зов към нея, твоят призив, твоята дума към нея е закон. Дано да бъде, ако не е било до сега. Дано тази жена да бъде послушна и да изпълнява волята ти, а пък ти да я обичаш. И когато преведе жената при Адам, той каза, това е вече плът от плътта ми и кост от костта ми. И се зарадва. И Господ Бог ги благослови. Предстои ни един призив, един апел към Господа нашия Бог. Предстои ни викът, който ще извикаме Господа Бога да дойде отново на това място. Да освети първо мястото, където са Неговите свети и поклонници на Неговото воля и Неговото Слово.
Ние тази вечер ще издигаме това семейство с благодарност пред Бога, че Бог е дал това благословение, те да се опознаят, вече да бъдат една плът. Вече една плът. Да не живеят в блудство, да не живеят в грях, но да придобият Божието благоволение и благословение. И тази вечер те да бъдат вече мъж и жена, съединени в едно, в единство, единомислие и единодушие. А Господ Бог не ще оттегли ръката си от днес нататък от вас. Ще ви благослови изобилно, защото това е Неговата воля. Той благославя онези, които го се боят и живеят със страх и със трепет пред Него. А вие сте проявили точно това. Желаете Господ Бог да бъде в живота ти. Това е най-големия знак за вас тук пред този народ, че вие искате Господ Бог да има контрол над вас. Разпознате, че извън Него няма живот. Разпознате, че извън Господа всички присъстващи, разбира се, тук знаят, че извън Господа живот за нас, човеците от този свят, няма. Но вътре в Бога ние свежи и ще продължаваме да живеем. Па макар да преминем от този свят, пак ще живеем. И сега ще попитам моя брат, как беше? Как? Моя брат Благойчо. Той ми е... Що ми е син, що е племенник, що е брат. Всичко в едно. Така че ще го попитам. Няма да го налагаме, нали така? Ние не сме такива да налагаме на човеците как да живеят. Но ще се получава. Словото, което Бог ни даде, Той ни го е дал да ни получава, не да ни налага. Бог не е от тези души, които се налагат и господаруват. А Той прави винаги е готов да направи пътят на човеците по-леко. Изключения във всяко едно отношение. Аз ще попитам моя брат. Брат ми, обещаваш ли? Пак няма без обещанията, няма как. Просто това е Божие Слово. Би трябвало да се изпълни. Обещаваш ли, че тази красива жена ще обичаш през всичките си дни до свършите на света? Докато живееш, докато дишаш в този свят, обещаваш ли, че ще я обичаш? Алелуя! Обещаваш ли да бъдеш пръв помощник след Господа в нейния живот? Обещаваш ли винаги да я храниш, да я поиш, да я наблюдаваш? Тогава, когато е в бедствия, в мъки, страдания, в болки и болести, да бъдеш до нея, никога да не се оттегнеш, никога да я презираш, никога да не я презираш и да излезеш от нейното присъствие. Обещаваш ли? Бъди благословен. Моля те, спомни си това и това обещание да туриш в сърцето си. Той да бъде белен на твоето обещание. Съвестта ти винаги да бъде трезвена и будна към нея за тези обещания. И винаги да бъдеш при нея, до нея и най-близо до нея. След Господа, разбира се. Значи се обърнем към жената, която допусна грях в живота. Но вижте, Господ се я възлюби и изпрати сина си за изкупление, за да поправи нейната грешка. Да според нейната грешка и ние да бъдем оправдани. Всички от тези родени в този свят, в кръв и път, да бъдат оправдани. А ние се радваме тази вечер, че Исус Христос е направил изкупление и спасение за нашите души. Защото Неговото потомство, преследвано до днес от Сатана, до днес е преследван и гонен, за да го убие и да го унищожи от лицето на земята. Но Исус Христос дойде, за да ни слее в едно, да ни направи едно семейство, да имаме едно виждане и разбиране. Така ще се обърна към снаха ми. Как си беше името, бе? Моля? Жана? Жана? Добре, чуваш ли? Добре. Значи имаш слух. Нека този слух да ти помогне тази вечер, което чуеш, да го прилагаш в живота си. А именно, Бог иска от тебе едно
много огромно послушание относно твоята мъж. Готова ли си да изпълняваш всяко негово поведение? Всяка негово желание да бъде за тебе закон, след Божия закон. Готова ли си наистина да се предадеш изцяло в неговата любов и да го обичаш с цялото си сърце? И да бъдеш покорна жена. Знаеш ли, Словото на Бога казва така: най-голямото богатство на мъжа е разумната жена. Казвам разумно и това ще бъде белък за теб. Да не бъдеш лишен от разум. Този разум да надалее в твоя живот. Да бъде пълъв в твоя живот. Разумът, който ще се гради и изгради дома си. А ти ще бъдеш първият след Господа, негов помощ. Обещаваш ли обаче да го следваш, където и да бъде, каквото и да поиска, ти никога няма да спориш с него неговите възгледи и неговото желание. Обещаваш? Да. Силно? Да. Алелуя. После ще се нахраниш и повече по-силно ще говори. Добре, обещавам. Виж колко народ те чува. Да не определяваш това обещание, защото трябва да изпълняваш. Върху основното обаче на това обещание ти ще бъдеш благословен. Това обещание ще ви бъде белък за вашето благословение. Няма ли го благословението, значи вие не сте изпълнили обещанието си пред Бога. А имате ли благословението, значи вие сте в това обещание. Сега, ако той се разболее, няма Господ Бог да го пази винаги силен и здрав мъж да бъде, за да те храни, да снабдява всяка твоя нужда. Където и да е, каквото и да пострада, ще бъдеш и до него. Като утешител от неговия живот, като наставник от неговия живот, разбира се с Бога. Защото Бог е онзи, който ще го наставлява преди тебе, но ти да поддържаш това наставление. Готова ли си да дадеш себе си като жертва за него? Леле, мале, леле, жена ми отдавна го каза. Аз вече го забравих. И тази вечер се спомням и аз, че моята жена също е казала така. И наистина и до днес го следва. До вчера бях болен и тя от мене не мърда. Не само. Отива и казва на дъщерите ми: баща ми е болен, къде сте? Защо не идете да го видите как е, що е? Значи тя се чувства. Но това разбирам, че все още ме обича. И това ми е вътре в сърцето. Знам обаче, че любовта ще ме крепи. Любовта на Бога ще бъде във вас и тя ще слее живота ти и веднъж за винаги. Амин. Значи обещавам, че ще го следваш. Винаги да му бъдеш първа ръка в живота. Никога не го презирай. Дори да се греши в нещо, научи го на това. Обърни го, насърчавай го, че има вече живот за него, че отново той има път да извърви. Как забравихме, че те да си дадат обещание. Продължат на обещание, че никога няма да остават тази двойка сами, че никога няма да ги забравят и винаги да са им помощ в живота, да им бъдат наставници, приятели му. Ти трябва да дадеш това обещание. Винаги да бъдеш до този младеж като кум, да му бъдеш втори след Господа наставник. Винаги да го укрепиш и да го поддържаш в вярата. Никога да не забравя за Бога. Ти си този, който обаче ще бъдеш семейството, което ще бъде най-близко до него. Единственото семейство, което ще бъде най-близо до него, си ти и твоята богат. Обещаваш ли, че ще бъдеш? Обещавам. Амин. Ако нещо се провалят и не забравят, викайте към Господа да го напомня за това негово обещание. Сестра ми, ти също би трябвало да обещаеш, защото твоето обещание, Божието обещание, наистина ще бъдат като подкрепа в живота на моя брат. Минава директно. Обещаваш? Обещавам. Силно? Обещавам. Добре, трети път няма да го кажа, защото третия път ще бъде сърдечния.
славнечното обещание, което ще покрием всички други обещания, ако сърцето не покрие. Бъдете благословени. Господи, благодарим Ти за този ден, защото в този ден ние виждаме, че Ти събираш това семейство. Това семейство, както и казва моя брат, истина Ти да бъде с тях. Благослови сега Благо и нашата сестра Джана. Нека Твоята ръка да бъде върху тях и нека Ти да ги водиш и да ги ръководиш. Нека винаги така, когато викат към Тебе, аз знам, че Ти винаги ще бъдеш на време до тях и ще ги закрилеш, ще ги опазиш и ще ги благословиш. Благослови децата им, благослови потомството им, в което се развиват и благославя ги, Господи, това, което правят, това, което вършат, нека да бъдат внимателни, нека да бъдат смирени, нека да облекат Твоят мир, Господи, и нека да ходят с Твоите дарове, които Ти ще ги даряваш. Нека, Господи, когато се събуждат, да се обръщат към Теб, защото Ти си източникът на всякакво благословение. Закриляй ги и ги опази. Нека да знаем, Господи, че в молитвата, когато застават, Господи, те се разговарят с Теб. Дай, Господи, наистина дух на молитва и винаги наистина да бъдат заедно, защото, Господи, казваш, по любовта ще не познаеш. Господи, нека в тях да дори любовта към Теб и нека да те обичат, нека, Господи, да те следват и нека всяко слово, което изпращаш към тях, да бъдат изпълнители, а не само слушатели. Господи, направи ги Татко да бъдат изпълнители, да бъдат, Господи, водени чрез Словото Ти, а Словото знаем какво е. Жива храна, която не се разваля. Ти си хляба, Господи. И сега се обръщаме към Теб и казваме, Ти си хляба, нахрани тук всички стоящи на това място. Всички се нуждаем от Теб да бъдем нахранени, целени и благословени. Моля Ти, Исус, да се прославиш и казваме, това семейство е благословено. Благословено, защото Ти си го избрал и Ти ще го закриляш. Сега вложи в тях Татко дръзновение. Махни всякакви страхове от тях. Ние сега изгонваме всякакви страхове, нещо, което ги тревожи, тревожност. Ние сега, Господи, в Твоите име казваме да напуснат тези неща. Да напуснат такива неща. Да дойде, Господи, Твоето съживление и Твоето благословение. Твоят мир, Твоята радост. Зарадвай ги сега, Господи. Нека да бъдат радостни. Нека в техните лица да има Татко усмивка, радост. Моля Те, Боже, тогава ние, когато виждаме един човек, който се смее и е радостен, казваме, този човек е щастлив. Направи ги щастливи тази вечер. Моля Те за моята сестра Жана. Благослови я, Татко. Моля Те за моя брат Благой, да го благословиш. Моля Ти, Исус, вярваме на Тебе, Татко мой. Благодариме Ти. Благодариме Ти. Айде всички заедно. Благодариме Ти. Благодариме Ти, Господи, за това семейство. Благодарим Ти, Господи, че това семейство ще бъде употребено от Теб. Ти ще ги поставиш на места, които, Господи, ще докосваш души на ранени, на скърбени и Ти, Господи, ще ги избавиш чрез тях. Това семейство да бъде светлина, да бъде сол, да бъде поставено, Господи, там, където е, Господи, ако има трудност, това семейство Ти изкарва също семейство от самата трудност. Употреби ги, Господи, на нивата си. Благослови сега помовете, благослави ги, Татко, и ги закриви. Моля Те, Боже, оставяме всички в Твоите ръце. Ние Те чувстваме на това място. Ние Те чувстваме, Татко, че Ти си тук на това място и Ти благославиш, Господи. Благослави, Татко, благослави, Боже. Татко, издигаме това семейство. Току-що съчетано, Боже, в Твоето име. Събрано, Боже мой, в един дух, една мисъл и в един живот. Издигаме ги пред Тебе, Татко, и Те моля Твоята милост да дойде в тях. Винаги да бъдат, Боже мой, в единство и единодушие. Любовта Ти, Боже мой, да бликне в сърцата и никога, Боже, да няма раздяла помежду тях. Винаги, Боже мой, да Те следват и да бъдат Твои почитатели. Да Те имат, Господи, в сърцата си, за да живеят. Татко, благославям ги, Татко, в Твоето име, Исусе Христе, като ги издигам, Татко мой, за да внимаваш над тяхния живот. Като определяш години и времена, Господи, благословени, издигаме ги, Господи, за наистина, Татко мой, да умножиш и примножиш
те моля, Боже, неотлъчно да ходят в Твоята пътища. Моля те, Татко мой, да ги умножиш и да умножиш. Домочадието им, Господи, да бъде по Твоята воля, по Твоята закрила защита. Мощната Ти ръка да бъде върху тяло и Ти да ги напълсваш, Боже, не само с материалните блага тук в този свят, но и с духовните блага. И, Господи, да бъдат силни, здравословно изцелени в Исусовите рани. Винаги, Господи Боже, щастливи, изпълнени с радост. Мир и щастие и благолетие да бъдат върху тях, Боже, сега и за винаги. Съедини ги, Господи, в едно, в името на Исус Христос. Днес този брат, Боже мой, да бъде, Господи, белег на техната съвместна любов, за техната милост и благост един към друг, tako съедини в името на Исус Христос. Сега ние те молим и просим. Алелуя. Така те молим, Боже мой, за кумовете, които са и близки, и роднини. Боже, и това семейство не забрави. И това семейство, Господи, аз те моля да благословиш. Аз те моля, Боже, наистина да бъдат винаги навременни, Боже, в благословение и помощ на младото семейство, които, Господи, днес дават завещание и обещание пред Теб. Аз те моля, Отче святи, да ги благословиш и винаги да имат сили, да имат възможност да бъдат спомагателна ръка, Боже, в живота на моя брат и моята сестра, които днес, Господи, предадоха себе си от Твоята ръка. Аз те моля, Боже, да ги благословиш. Издигам ги пред Тебе, Татко мой, да благословиш чедата им, трудът на ръцете им, финансите им, здравословно да ги целиш, Боже, и да ги възстановиш, Татко. Да нямат, Боже мой, излиш, да нямат, Господи, Боже мой, онова, което трябва да имат. Боже, винаги това, което трябва да имат, да бъде навременно. Да бъдат, Господи, дори, Господи, да дават, но не и да взимат. Не да просят, а да дават. Боже, аз те моля, направи ги щастливи. Обогати ги, Господи, както в плътта, така, Господи, в духа. Така, Боже мой, те моля, Татко, да ги благословиш и да ги обогатиш и с финансови средства. Защото, крайна сметка, живеем в този свят и финансите, Боже, са ни от голямо значение, за да успеем, за да бъдем, Господи, наистина благословени. В името на Исус Христос. Моля и проси, Татко, издигайки ги, Татко, ги благословяме в Твоето име. Амин. И така, ще продължим за молитвата. Обаче ще направим един знак. Дигане на ръка, всеки, който вдига ръката си, нека да каже, че иска Господ, че обича Господ. И ако не е в Господа, да помоли Господ да дойде в неговия живот. Не е нещо като да ви се налага, а просто знаете тази вечер, че извън Господа живот няма. За човечеството от този свят. Единствено само Бог може да ви помогне, за да ви зарадва в този свят. А сетне Бог ще определя. Според живота, който живее, Той ще определя и участта ни в небесното царство. И така, Господи, поради редица причини този дом спря своето си действие на съществуване. Но аз се моля, Боже, тези части, които са останали, да се въоръжат в всеоръжието на Всевишния Бог. Да се умножат, Боже мой, да се облекат и да се зареждат, Господи, с сила, с власт и да се обърнат отново, за да се градят отново основите на този молитвен дом. Да се градят основите, Боже, на тази стара църква, която е била на времето една, Господи, една църква, която беше свидетел за много църкви. Беше свидетелство, Боже мой, със своята си обхода и живот. Дързновение и служение. Аз те моля отново да възстановиш този молитвен дом. Отново да върнеш църквата си на това място, където отново ще осветиш и ще благословиш.
Отново ще зарадваш души и сърца и ще спасяваш Божие народите си. Аз те моля, Боже, сега да ги изпълваш с онова дразновение и желание за служение, да продължат да ти служат, да продължат, Боже, да те търсят, да продължат, Господи, да присъстват в Твоето служение. В името на Исус Христос те моля за моя брат, водителят на тази църква, да възвърнеш дразновението в него. Онова дразновение, което е загубил, Боже мой. Аз знам, че той се отчая. Отчая се, Боже, от случилото си в този храм, в този молитвен дом, в този квартал. Знам, Боже мой, знам и разбирам, както че днес народите са трудни. Не прекланят главите си пред Теб, не Те признават, бягат от присъствието, но Ти си този, който ще ги върнеш. Аз се моля да ограмотиш моя брат, да го омъдриш, Боже, да му дадеш Слово живо и деятелно, чрез Негото Слово отново народите да се връщат от този молитвен дом. Чрез Словото, което ще му дадеш, Боже, да възстановиш този дом с жива църква. Църква неопределена, винаги действаща, любяща към Теб, Боже. Да бъде, Господи, отново Твое притежание. В името на Исус Христос те моля за брат Минето. Възстановявай го както. Нека духът Ти отново, Боже, да бликне в неговото сърце. Нека да има водителството и ръководството на духът Ти както. Боже мой, насърчавай го. Ти имаш хиляди по хиляди начини как да обърнеш народите си. Не си лишен, Боже. Ти си изобилието на благодатта, радостта и животът ни. Моля Те, ела с това изобилие в нашия живот. Изпълни това сърце с този живот и го благослови. А сега Те моля, Боже, да ни дадеш да празнуваме този празник. Този прекрасен празник, в който, Господи, ние сме Те призовали да вземеш контрол и да ни благославиш. Този празник да бъде белег на нашата вяра в Теб. Белег за нашата надежда в Теб. Боже, никога не ни забрави. В името на Исус Христос те моля. Амин. Бъдете благословени. Сега ще представяте друга, който иска да дойде да го поздрави, да си направите една снимка. Айде, застанете, помолете така. Айде един там за моето семейство, не? Кой да го поздравя? Аз искам да бъда между вас. Не. Забравя се пред кой казвам си. Забравя се. Бъдете благословени, хала. Уважаеми здраве! Доживях да видя внуците ви, как се женят и се леле, Маля. Ако да ти беше жив, Ами чарен да беше толкова чарен. Да ви кажа нещо. Рада съм. Много съм. Че съм рада съм. Ти се грижиш, ама ти не ме оставиш.
на милостта. Баща на любовта. Винаги си бил до мене, никога не ме оставиш, абе тате. Добре сте дошли на 70 годишнината ми в ресторант Мамут в факултета. Бъдете благословени, ще ви очаквам с желание и нетърпение. Бъдете благословени. É que eu vou quieto. Oceana
Христос идва ме Alto te coche de pera Pero stende žrtva i sima Tezi živ pije mijena Aško prstom zemlja meva Alto te coche de pera Pero stende žrtva i sima Jesi šuš Isuse prije minela Deva, Deva Da bi do tebe nastava znam toliko varena Deva, Deva
Шарам По няколко родени.
Чудиш ти да простиш на ближния си. Добре си помисли колко много неща простил съм ти и прощавам ти. Ако се чудиш ти да простиш на ближния си. Добре си помисли колко много научи ме да обичам да те